темата за българският принос в изграждането на отношенията между църквата и държавата е една изключително обемна тема. Можем да кажем, че е ключова тема, особено що се отнася до средновековието. Така че всички, които са изкушени от българската медиевистика, имат доста знания по този въпрос. Аз ще се постарая в това късо време, което имаме, по-скоро да говорим за нещата, които стоят зад изворите и зад хронологията, а по-скоро да се опитаме и да разгадаем някои специфични неща, характерни за българското средновековие, и то с оглед на периода, в който се намираме, именно преди неделя на всички български свети. Да мислим много за апостолите, да мислим за не само за първовърховните апостоли Петър и Павел, но за всичките апостоли от 12-те и от 70-те и всички, които с апостолски план в цялата история на църквата и на християнството правиха достижимо Словото за Христос, достижимо посланието за Христос, защото той има нужда от непрекъсната благовестническа работа във всяка една епоха. Тази беседа ние насочваме именно към неделя на всички български свети. Ще започна най-напред от, без да се задълбавам, разбира се, в каноническата част, ще ми се да откроим по-важните характеристики на българския принос в тая тема, а той според мен не е малък. Защото ние имаме много в християнската цивилизация, говоря не изобщо в историята, имаме много примери на акцентиране или върху държавата изключително, с една, как да кажа, с едно великодушие по-скоро към идеята за самостойна църква. Тоест имаме примери исторически на християнски страни, които не бързат особено да изграждат поместна православна църква. Имаме други случаи, когато имаме съществуване на общности, на народи, християнски народи, православни народи, без да има особена необходимост от това да има държава, да има християнска държава. Когато говорим за темата църква и държава, имаме предвид, особено когато говорим за българския контекст, разбира се, имаме предвид християнската българска държава. Не по принцип. Не отношението, да речем, по-рано в Римската империя на гонение от страна на империята към църквата и към християните. Идеята на днешната ни беседа е насочена по-скоро към търсене на възможности за единодействие и за изграждане на едно цяло. Това ми се струва, че е ключ, когато говорим за по темата църква и държава в българското средновековие и изобщо българският пример. Като начало да кажем, че това съдействие и тази синергия между църква и държава в България не се получава толкова лесно. Има един период на изграждане. Бих откроил като лека предистория времето от управлението на хан Крум до времето на свети цар Борис. Тогава се случва нещо, което по принцип обягва на нашият взор. България се разраства по една, основно по една причина, главно, а това е общото така единодействие между България и франкската държава и унищожаването на аварския хаганат. Тоест, в един момент, в началото на 9 век, вече българската държава излиза в Централна Европа, владее една огромна територия, като аз никога не акцентирам върху територията, като гарант за нещо много голямо и градивно, което да се случва, но с
от това следва един друг тип самочувствие. И когато при наследниците на владетеля Крум властта трябва да премине от един или друг, да си припомним само за Свети Боянен Равота, не случайно го споменавам, защото той е реално брат на дядото на Свети цар Борис. А в рода на Свети цар Борис малко по-рано, няколко десетилетия, имаме един владетел, един княз, който не просто вярваше в Христа, в Бога, а той беше готов и стана мъченик за вярата си в Христос. Оттам насетне, когато влезем вече във времето на Свети цар Борис, аз така ще запиша, за да можем да, поне ще говорим малко по-наситено, 852 година е началото на управлението на Свети цар Борис, 865 година е ясно, покръстването или приемането на християнството за официална религия. След това да откроим 870 година, 4 март. И насетне 886, за да не ставам, ще надръскам тук тая възможност, която имаме да пишем. И след това нататък ще продължим. 893 и 907 година. Разбира се, тук трябваше да 889, да, имам нещо предвид. Просто ги нахвърляме тези години, за да обърна внимание на това управление на Свети цар Борис, при което всъщност се изгражда този модел, върху който искам да поговорим тази вечер. Та, Свети цар Борис от 852 година управлява, отказва се от властта през 889 година, това са 37 години. Така аз навикнах с времето да приемам, че и така обяснявам тези исторически процеси, че Господ, когато избере някой, като избран със съд, който трябва да свърши нещо много значително в историята, той му дава и време. Или не трябва да подценяваме с лека ръка, когато говорим за владетели, които имат, първо управляват доста дълго, свършват определени неща, но освен това се и отказват от властта. 889 година Свети цар Борис се отказа и прие монашество и чак се упокои в Господа през 907 година, т.е. той имаше още 17-18 години, в които той би могъл да управлява. Т.е. управлението на Свети цар Борис не е само цел. Има в други събития, периоди от историята, когато знаем, че властта е някаква самоцел. Знаете, прочутото с кръв сме я взимали, с кръв ще я дадем, или каквото и друго да се помисли, но владетелят като диктатор, т.е. някой, който живее, съществува само за да бъде владетел и не вижда живота си по никакъв друг начин, освен това да бъде владетел. За някого казва, той искаше просто да бъде цар. Ама какво се случва от това нещо? Какви приноси има? Това е друга тема. Тук при Свети цар Борис имаме обратна перспектива. Тоест, той е владетел, известно време, би могъл да е много повече, но принципът владетел тип диктатор, който държи властта самоцелно, по никакъв начин не може да се приложи при Свети цар Борис. Защо обръща внимание на това? Защото в марксическата историография, която по принцип отричаше и религията, и християнството най-вече, се акцентира върху това, че Свети цар Борис избрал християнството, защото то утвърждава властта
на владетеля. Тоест, това е властническа религия, която подкрепя власт имащите и утвърждава властта на владетеля. Той се отказва от властта. Просто тук е важно да акцентираме върху този момент при свети цар Борис. Друго нещо, което искам пак да кажа като в начало, е това, че по-голямата част от колегите, професор Васил Златарски, акцентират върху държавата. Значи, в нашите исторически изследвания изключително много се набляга на държавата. Като, и то това говоря в новата ни история вече почти 150 години, очевидно има в дългият период на дългият османски период има една носталгия по изгубената държава. И когато всички около нас си възстановяват държавите, сърби, гърци, след това Влашко, Молдова, Обединена Румъния и така нататък, има едно силно желание за държава. Тоест държавата е като някакъв кумир, като някакъв идол се едно поставен. И ако няма държава, но разбира се, веднага се съгласяват и няма как в българския случай да не се съгласим, че има периоди, в които няма държава, но има България, бих казал. Има български народ, има българска общност. Тоест, има и нещо друго, да кажем. Но сме изключително фиксирани последните 150 години върху първенството на държавата. Аз искам да поговорим тази вечер и за не просто да не търсим първенство на риден, държава или църква, а просто да поговорим за този модел на единство между църквата и държавата. И се опитам, пак казвам съвсем накратко да го обоснова, защото това е тема по принцип за един семестър. Тоест, това е много голям въпрос, ключова тема, и може много-много да се говори, много детайли да бъдат втъкавани в тая тема и също да бъде гледана от много различни аспекти. Съвсем накратко гледам директно при изграждането на този модел при свети цар Борис. Когато християнството се приема за официална религия в България през 865 година, още буквално можем да кажем на следващия ден свети цар Борис започва да мисли за поместна църква. Това е, бих казал, необичайно, ако трябва да правим някакви аналогии и сравнения с други поместни църкви и с други християнски държави. Започва да преговаря, води много усилени преговори с свети Фоти в новия Рим в Константинопол, с папа Николай в стария Рим, и търси варианти за изключително бързо, мигновено разрешаване на темата за самостойна църква. Тоест, в модела на свети цар Борис държавата не е достатъчна, а е необходимо да има автокефална, както казваме на църковен език, или самостойна църква. Поместна църква, която да участва в събора на останалите поместни църкви, но да бъде, да има своята самостойност. Малко можем да кажем необичайно, защото към онова време има няколко такива големи, стари поместни църкви и те са свързани с старите центрове християнски, в които са проповядвали апостоли, които имат не просто апостолско приемство, имат всички, а апостолско основаване, основание. Тоест апостоли са основали тези катедри. Това са Старият Рим, Новият Рим, Александрия, Антиохия, Йерусалим. Това са поместните центрове, които имат исторически, да кажем, предимства, апостолско основаване и съществуват към онова време като отделни поместни църкви. Има и други опити, има сега в доста
Особено у православните народи има една тенденция от последните два века да се търси една по-голяма историчност на поместните църкви, да се търси уникалност, да речем, на някои дохалкидонски църкви, които са изграждали своя самостойност по-рано. Но така, от запазените и до ден днешен и тези, които сме в общение, Българската православна църква в лицето на Българската патриаршия е от стародавните. Както ние през 2011 година се опитахме да защитим нашето място на Междуправославната комисия в Шамбези, Швейцария, и българската делегация по решение на Светия Синод и по поръчение на Светия Синод изнесахме пред сестрите поместни църкви нашето историческо предание, че ние реално сме първородната, както се формулира исторически, първородната дъщеря на Цариградската църква или на църквата на Новия Рим на Константинопол. Това беше прието като едно припомняне, защото с времето се, за съжаление, как да кажа, вече не сме в века на историята. Ако 19 век и до войните 20 век е бил векът на историята, на многото и сериозни исторически изследвания, на утвърждаването на исторически истини, в днешно време доста по-малко хора се интересуват изобщо от история. И беше нужно ние да препотвърдим на едно, на такъв висок форум, да препотвърдим нашето историческо предание и другите да го приемат, като ние тогава казахме, че не претендираме от това да следва някакво разместване в диптисите, защото там е голямото притеснение. Ако има въпроси, после мога да ви разкажа повече за каква е връзката между историята и диптисите. Но беше важно това именно, което тази вечер ще подчертаваме, българският модел да бъде отново изказан и да получим едно съгласие на историческата памет и на, както аз го наричам, историческият аргумент за съществуването на самостойна българска църква. Та, Свети цар Борис прави огромни усилия. Те са в изворите, детайлно бих казал, управлението на Свети цар Борис, особено в периода 865-870 година, може ден по ден да бъде разгледан. Толкова много извори имаме. Имаме толкова много сведения, автентични, допълващи се, отричащи се, но имаме изключително голям масив от извори. Ако за други периоди имаме недостиг, за този период бих казал, че имаме и то отдавна утвърдени в науката, отдавна преведени на български език, т.е. има голям достъп до изворов материал. Затова няма да се спирам, но при първата удобна възможност, и забележете, в този момент се случва нещо, което не е характерно за християнската традиция. Има един преврат в Цариград през 867 година, при който е убит императорът и неговият, как да кажа, убиец, този, който извърши преврата, става новият император. Това е Василий I Македонец. Малко по-рано имаше една много дълга, приключи една дълга иконоборческа криза, повече от 120 години. Тя приключи реално, казвам, не просто формално, реално през 843 година. Тоест в този период имаме изключително наситено време с събития, в които се търси вариант да се промени автентичният модел за единство между духовната и светската власт. И търсене на надмощие на едната в случая на светската власт над духовната. Това беше силно подчертано при иконоборците. В конкретния случай 867 година имаме преврат, нещо, което по принцип не се подкрепя, както и войната, и убийството, и така нататък, от християнството. И това е самопонятно, смятам. Така че имаше опит да се промени този модел. И в същото време Цариградският патриарх Свети Фотий не призна
властта на Василий Македонец. Той потърси подкрепата на папата. Папата, разбира се, условно каза, че би могъл да го признае, ако свика обаче събор. Императорите по принцип свикват Вселенски събори. Дали църквата после ще ги признае като Вселенски, това е съвсем друга тема. Но идеята на папа Николай е да бъде свикан нов Вселенски събор, на който да бъдат разгледани, освен други неща важни към онова време, но и да бъде разгледано делото между свети Игнати, това е патриархът, който е свален, и на негово место е поставен свети Фоти. Той се оплаква, пише до папата, който има право на апелация още от Сардикийския събор, т.е. когато се съдят някъде из християнския свят двама епископи, най-накрая последната инстанция е при папата. Той успява с авторитет, с много усилия и много много страдания папата успява в онова време след Сардикийския събор до епохата на Вселенските събори, до края на Вселенските събори да се утвърди наистина като един авторитетен център на християнството. Че не мислим за папството, както мислим днес. Това е времето на 9 век. Папа Николай I е изключително силен папа изобщо в историята на Римската църква. Той е един от големите папи. Та, папа Николай иска замяна на подкрепата си да се свика събор. И императорът свиква един събор за... Очевидно много се е бързало, само една малка скоба искам да отворя. Съборите обичайно се свикват и се насочват към Петдесетница. Тоест след Възкресение могат да тръгнат и да пътуват епископите от своите местни църкви за мястото, което е определено да се събере съборът. Обичайно, когато говорим за Вселенските събори, имайте предвид, че те са свикани края на май, началото на юни, и така са прицелвани, това е най-хубавото време, може да се пътува и има възможност някъде до началото на Индиктиона или до кръстов ден, някъде си представете, да се върнат отново по своите родни църкви. Тук съборът се свиква за есента, бързало се, през 869 октомври се събират и той продължава през зимата и вече към края на зимата е насочен неговия край, защото тогава отново може да се пътува. Тоест има чисто практически причини, които принуждават съборите да се свикат в определен период и от гледна точка на атмосферата и радостта в църквата след Възкресение, пък и Петдесетница е тържеството на църквата, рождения ден на църквата, на съборното, на единството на църквата, така че е съвсем естествено да се търси този важен празник в църковния календар. Но тук, понеже изключение, затова ви обръщам внимание, октомври месец и съборът продължава до февруари месец. На края на месеца вече те решават да каквото са успели да постигнат като съгласие, постигнато и съборът да се разпусне. През цялото това време свети цар Борис, който много внимателно е чакал да се свика такъв форум, той му идва, как да кажа, точно на време. Ако можехме да го питаме, той би казал, че е много, много е закъснял. Тоест, у свети цар Борис има една невероятна динамика и бързане, като у никой владетел в цялата ни история. Ако говорим за държавник или държавникът в българската история, за мен безспорно това е свети цар Борис. Тоест, там има едно мислене и с няколко хода напред и недостиг на време. Все едно времето никога не му стига на владетелят, който
потенциално би могъл да управлява 55 години. Нещо, което не се случва по принцип в за другото кралицата. Колко беше? Май 55? Английската кралица. И това са някакви невероятни изключения в историята. Нали, толкова много време. Първо, Господ трябва да даде дълголетие на хората и друго, да подхванат управлението доста рано. В нормалният контекст в Източната Римска империя или Християнската империя, обикновено владетелят не може да е под 30 години. Ако се наложи да има някой, който да не следи трона и да е под 30 години, той управлява с регенство. Това е много важно да се схване. Имаш, не можеш под 30 и за да стигнеш до 55 да управляваш, това е много дълъг период. Както и да е, понеже времето ни е ограничено, да се концентрираме върху това, което се случва през 870-та година. 870-та българската делегация, както казах, тя стои непрекъснато. Бих казал, че българската дипломация към това време не просто участва в подготовката на събора и следи изкъсно нещата, но дори предизвиква процесите, които има да се случат. Защото в целия период от 865-та до 870-та България непрекъснато са канени най-различни иерархи, които да подкрепят изграждането на българската църква и на този модел в България, защото свети цар Борис непрекъснато строи църкви и манастири и търси още и още и още иерархи, които да издигнат нивото на българската църква. На него все му е малко сякаш, защото той се обръща свети Фоти, папа Николай, Ерменрих Пасавски, т.е. Людовик Немски, като съюзник, също е впрегнат тази цялата ситуация. Той приема от всякъде духовници. Непрекъснато оставаме с впечатление от изворите, че той не е доволен от нивото на тия духовници. Т.е. той има много висока, не само очаквания, но и много добра, висока богословска представа за това какво трябва да, какво да очаква от тия духовници. И той никога не е доволен. Та в това бързане, на края на последното заседание, вече българската делегация, която стои там, така си представям, Кафхан Петър, който е втория човек след свети цар Борис и е дипломатът, по това време българският дипломат, стои и когато вижда, че събора си тръгват, влизат българските пратеници, като отци и братя, преди да ни изслушате, не може да приключите. И възстановеният на патриаршкия престол в Цариград папа Игнатий, патриарх Игнатий, свети патриарх Игнатий, той казва наистина да направим едно извънредно заседание. Спорят папските легати, казват, че не са им дадени правомощия да решават този въпрос, но така или иначе на 4 март се свиква едно извънредно заседание на този събор, който събор Римокатолическата църква приема за 8-ми Вселенски събор. Те имат друг порядък на съборите, т.е. това е първият след 7-мият Вселенски събор, толкова голям събор. И на това извънредно заседание се разглежда само българският случай и тогава е учредена българската архиепископия. Тоест в 870-та година ние имаме църква. Тук искам да посоча просто тази година. 865-та приемаме този модел на християнска държавност. 870-та ние имаме отделна поместна църква. Тоест в изграждането на християнската държава според представите на нашите предци от това време, най-вече на свети цар Борис, не може да имаме християнска, наблягам на това, държава, без да имаме поместна църква. Това е ключово. В Русия, например, края на 10 век имаме християнска държава в Киевска Рус, патриарши имаме чак 1589 година. Това са 6 век по-късно. В нашия случай това не е възможно просто. Моделът, някой ще каже, да, ние сме цариградска
традиция, т.е. ние сме близо до центъра на християнския свят, до Новия Рим. И това е вярно, но има един стремеж за утвърждаване на църквата като равнопоставена до държавата. И защо толкова ни е важна църквата? Сега тия няколко неща да подчертаем. То какво дава църквата и защо е толкова необходима е на свети цар Борис и на нашите предци от онова време? Когато говорим за свети цар Борис, ние говорим все едно за всички от това поколение. Вероятно не всички са като свети цар Борис, ясно е, че е така, но цялото това поколение, Кавхан Петър, българските архиепископи, свети Методий, който е съвременник, седмочислениците, всичките те са в този модел. Какво дава църквата? Обикновено, когато говорим за България, говорим за български език, българска култура, изкуство, ние си мислим, че това го дава държавата. Това не е така. И не само в нашия случай, по принцип, езикът, изграждането на език, който да продължи толкова във времето, е нещо сложно и не е въпрос на образователна система или на някой, който да поръчва в държава, която има свое Министерство на образованието и да изгради и да утвържи такъв език. Това по принцип не е възможно. В случая църквата, самостойната църква, изгражда свой самостоятелен, различен от гръцки и латински литургичен език. Тоест, езикът е свързан с богослужението, което се поддържа от поместната църква, защото ако бяхме под новия Рим или под стария Рим, ние очевидно щяхме да утвърждаваме друга литургична традиция. Това е много важно да се схване. Тоест езикът, свещеният език, оттам езикът, нашият език, е рожба на необходимостта поместната църква да изгражда, някой ще каже, отделен език. Не всички имат, примерно има гръкоязични църкви, които са поместни, исторически стари, но те поддържат традиция на гръкоязична литургична традиция. Затова, това може би и причината, има толкова малко православни в Африка, да рече. Защото с поддържането на гръкоязичната литургична традиция, коптите много отдавно, още те са до Халкидонска църква, те са огромно мнозинство в Египет, в Етиопия и на други места в Африка. И това е помогнало за, как да кажа, за това разграничаване. Не говоря тук за догматическата страна. Езикът е нещото, което създава, което се ражда в църквата. Другото нещо е, църквата утвърждава определени ценности, наричаме ги евангелски или християнски ценности. Тия ценности в случая на Светоборисовата държава стават и ценности за цялото общество. Не само за църквата и за така не си говорим за църковни християни и за други християни. Не знам дали има не църковни християни, но очевидно нещо днес ни кара да говорим така, да говорим разширяващо и стесняващо за християните. Тоест, едните са църковни и те са 1% България, да речем. Леко надценявам процента, защото това е измервано и е по-малък процента, и други, които определят себе си за православни християни в България. И те са много голям процент. Но затова днес говорим за църковни и сякаш не църковни или традиционни християни. Към онова време, когато говорим за християнски ценности, те са ценности, които се утвърждават в църквата, но се приемат и от държавата. Или се изгражда този модел на единство между църквата и държавата, който дава най-добрите плодове. Тук само маркирам, говорим също за изкуство, за култура,
езикът споменахме и други неща, които ние обикновено приписваме някакси механично, често пъти, кой термин да употребим, като някаква мантра на държавата, просто държавата, всичко звучи, нали така. Това, когато говорим за средновековния модел, очевидно не е така. И другото, плодовете. Какво, кои са плодовете всъщност на този, както го нарекахме в началото, български принос в модела на отношението между църквата и държавата. И пак ще спрем само на това поколение, на родените деца след 865 година и 870 или първото поколение. И винаги аз се фокусирам, когато няма време, само върху една личност. И това е Свети Йоан Рилски. Свети Йоан Рилски, нашето чудо, нашият светецът, ние сме преди неделя на Всички свети български, а когато говорим за български свети, винаги си мислим най-напред за Свети Йоан Рилски. Свети Йоан Рилски се роди именно в периода на най-голямото съдействие между християнската държава, пак обръща внимание, християнската държава, не говорим за антихристиянска, за езическа, за секуларна или каквато и да е друга държава, говорим за християнска държава и поместна църква. Те работят в една посока и са две страни на един медал, на една монета. То е едно цяло или едно тяло с две глави, както обикновено се изобразява в двуглавия орел на герба на Цариградската патриаршия. Та, по плодовете ще ги познаете. Знаем тази евангелска истина не по думите, дори не по делата, които много често може да изглеждат много приемливи. Добри, благодатни, даже на пръв поглед. В християнството има много по-високи изисквания и се гледат плодовете. А за плодовете трябва да има историческа перспектива. Т.е. трябва да мине малко време, за да се видят плодовете. Например, това, което ние днес правим, ако използвам класическата консервативна историческа методология, ще даде плодовете след 50 години. Т.е. ние днес това, което правим, нормално е някой да преценява след 50 години дали има някакъв плод от нашите усилия в този ден. Има нужда от време. Или децата, наследниците, всъщност подпечатват успехите или неуспехите на едно поколение. И в случая Свети Йоан Рилски ни показва и ни насочва към това най-благодатно време, в което децата, които се раждат и се кръщават в тази църква, са такива като Свети Йоан Рилски. И неговите продължители, наследници, плеяда други светци, не само отшелници, говорим изобщо за различните групи светци. Та поговорихме за Свети цар Борис, за Свети Йоан Рилски казахме нещо, без да сме имали време да говорим. Споменахме и светите братия и техните ученици или светите седмочисленици, ние така очертаваме общо взето трите големи групи светци в българската история, които са плод на този модел. Остава да ви кажа, че има още нещо, което последните години моите наблюдения и изследвания ме карат да дръзвам да си мисля. Ще го споделя тук при вас, че освен архиепископията от 870 година, две години по-късно, от 873-та със сигурност, имаме още един архиепископ в българските земи и това е Свети Методий, който в няколко средновековни извора се сочи като първи български архиепископ. Тези, които познават или пък се запознаете, ще видите. И Дюкан, живия каталог, но и други извори говорят, че Свети Методий е първи български архиепископ. Обикновено, преди известно време ние се усъмнявахме и казвахме, че това е някаква недомислица. Не, по-моему, в последните години много се замислям за това и то е свързано най-вече с
заради, и заради споровете с нашите братия в Северна Македония, за това дали това е, каква е тази църква, започнах да допускам, че още при Свети цар Борис се изгражда един модел на възможност да има повече от една самостойна църква в териториите на България. Тоест България е не просто само една църква, една държава, една партия, един народ, една държава, ами просто допуска други динамични възможности, които ние дори не можем да схванем, поне днешните поколения, според мен, и да оценим това нещо. При Свети Методий, след 873-та, имаме архиепископия или самостойна църква, която е припозната от римският епископ, от папата. Тук имаме на събор 870-та година, без желанието на римските легати, само леко го споменах, който го изследваше, го разберете това нещо, но имаме още една архиепископия за западните български предели в лицето на архиепископията на Свети Методий, който е поставен за архиепископ на Панония, забележете, изрично е указано, на престола на Свети Андроник. Престолът на Свети Андроник е в градът Сирмиум, който е столица на Панония. Това е един от 70-те. Имаме апостолско основаване на тази катедра. И този апостол, и на този престол Свети Методий е архиепископ. А Сирмиум и Панония се намират в пределите на българската държава на Свети цар Борис. Тоест, трябва да можем да допускаме и по-голяма динамика или възможност да има повече от една поместни църкви. Това обикновено казваме, че са мислили империите и те са давали такава възможност. Малките държави успяват да дотикат нещата до една поместна църква и това се смята за голям успех и се постига много далече във времето. Тук имаме много бързо постигане на втора поместна църква и това е косвен отговор на нашите приятели в Северна Македония, защото те смятат, че българската държава, била е българска архиепископията в Охрид, но после българската държава при Иван Асен се отказала, защото си е създала Търновска патриаршия. Не, мили мои, има в българският модел, има възможност да има повече от една самостойна поместна църква в определена територия, която се администрира. В този смисъл България не е просто държава, не е само църква и държава, а България има много повече измерения, които ние с вас трябва да откриваме. Дали можем да смятаме, че... Да, заповядайте. Дали можем да смятаме първо архиепископията, дали е автономна или автокефална? Да, това е един стар спор в българската църковна историография особено. Например, професор Иван Снегаров от нашите предци, две поколения преди нас буквално, казвам го като човек, който обитава същия кабинет в Богословския факултет, професор Иван Снегаров твърди по-скоро ни насочва към широка автономия, ако може така да употребим този термин. Решението на събора в Цариград през 870-та е да бъде във всяко отношение самостойна тая църква, само в два аспекта да бъде свързана с майката църква, разбирайте, с Новия Рим или Константинопол. Едното нещо е да бъде избиран и предлаган архиепископът в България, но да бъде изпращан за утвърждаване от Константинопол. И вторият, това го приемаме, че е по-скоро въпрос на това да са сигурни старите патриарши, така ако може да кажем, съборът на старите патриарши, на старите църкви, че българската църква, особено при първият избор, ще тръгне в един добър, една добра линия. Тоест няма да бъде избран брата или приятел на Свети цар Борис, който да бъде формално поставен за архиепископ. Това е едната. Тоест тук е, как да кажем, малко
един вид недоверието към следващото поколение, ако щете. Старите, винаги казваме за младите, че те не са много сигурни, че еди какво си. Тоест има въпрос да се провери растежът. Дали би могла тази автокефална църква, на която по принцип се смята да се даде автокефалия, дали ще изкара една, каквито дава признаци, добра младежка възраст или ще тръгне в някаква друга посока. Това е първото. Второто е, но това Цариград винаги е искал към всички и до ден днешен иска да го прилага, това е да се взима Свето Миро от Цариград. От новия трим. Това са двата аспекта, които карат Снегаров да си мисли, че това е широка автономия, но все пак автономия. Защото по някакъв начин свързва. А вие как мислите, може ли Българската православна църква патриаршия като автокефална, тя има ли абсолютно независима ли от другите поместни църкви в смисъл, че всичко може да си прави сама без да се допитва до другите. Значи, идеята за съборност на църквата, когато говорим за съборност извън богословската категория, по-скоро в каноническата категория, означава съборност в единомислие във всички решения. Тоест, ние не можем, като сме автокефална и имаме своята автокефалия повече от 1100 години, да си правим, на жаргон казано, каквото решим ние сами. Винаги го съобразяваме с другите. Тоест, идеята не е като при папството, защото в при папството се изгражда един само единствен център, а при нас е идеята за съборността. В този смисъл, само искам да ви кажа, че при вдигането на схизмата през 1945 година, пак са искали в акта на вдигането на схизмата Цариградският патриарх и Цариградският синод са искали да се да се приеме, че ще се получава Свето Миро от Цариград. И Българската църква, дядо Борис, ако зачетете внимателно, има един дневник публикуван преди повече от 10 години на Софроний Великотърновски митрополит, на дядо Софроний дневника, дядо Борис е плакал на преговорите и казал, това за България би означавало, ние имаме стара традиция на поместна църква и буквално би означавало, че ние не сме, вие не признавате нашата автокефалия, а сме автономна църква. И те правят компромиси само в нашия так през 20 век за даване на автокефалия, ние нямаме този аргумент за получаване на Свето Миро от Цариград. Всички други признати от Цариград църкви през 20 век, сръбска, румънска и така нататък, всичките имат клауза да получават Свето Миро. Първия път се получили, после дали търсят от Цариград Свето Миро, не знаят. Но в томуса за получаване на автокефалията има. Само при нас няма. Защото ние имаме по-широко разбиране на идеята за автокефалия. Тоест, това е заради опита, който имаме с Цариград. Само още едно нещо ще кажа, за, в потвърждение на това, че автокефалия или много-много широка автономия, ако търсим нюанс, защото в църковното право има нюанс между автономия и автокефалия. Другото е, че на събора, на който е възстановен свети патриарх Фотий, това е Фотиев, така наречен събор от 1879 или 10 години по-късно събор, вторият канон, ако не се лъжа, втория, веднага след първия е, поема ангажимент Константинополският патриарх да не ръкополага за България. Тоест, той не може да ръкополага, ако преди това имало някакви прецеденти. Съборът следващият утвърждава, че в България се ръкополагат духовници само от поместната Българска православна църква. Което ни кара да си мислим, че още в самото начало нашите предци живеят тази това признание от събора от 870-та като самостойна църква. И другото, когато мислим за повече от една поместна църква на една територия, ние не мислим за нейната уникалност. Ние сме навикнани, пак на принципа една партия, една държава, един народ, да мислим като
като неоплатоници или гностици, където имаме съвършенство само единицата. И създаваме от това нещо изключително уникално. Когато имаме динамика на повече от поместни църкви, дори на възможност да се преплитат диоцези, защото се променят границите много динамично, това означава малко по-различно виждане по въпроса за автокефалията. Автокефалията не е някаква самодостатъчност, която ние да достигнем и след това нищо да не правим. А автокефалията е възможност да работим повече хора за осъществяване на определена цел. Това, според мен, е замисълът на и българския принос в изграждането на бързото изграждане на поместна и устояването на поместна църква. Да може по-добре да върви мисионерското дело, езикът, богослужението, книжовността, манастирите, университетът, защото университет и манастир към това време е едно и също. Ако видите къде се изграждат така наречените книжовни центрове или университетски центрове, ще видим, че те са в манастирите. Те са реално духовните центрове, но да не отклоняваме темата още. А въпросът за патриаршията, това е гръцкият аргумент, който колегата сподели. Значи това е общо известен, наричам го гръцки аргумент, защото то още от самото начало с сватбата между Мария Ирина и свети цар Петър и подписването на договора, всъщност ние даваме територия за признание. Признава се царската титла. Царската титла, за да се признае, означава, че има патриарх, който да коронясва този цар. И се признава и патриаршията, т.е. църквата е със статут на патриарх. Защото патриархът, за разлика от архиепископът, единственото нещо, което може да прави, е автократор. Т.е. император или цар, както искате го наричате, но самодържец. Самодържец. Т.е. ние имаме признание на царството и на патриаршията. И то официално признание с договор. Оттам насетне в кореспонденцията те се опитват да не искат да го признаят този патриарх, че е равен на новия Рим, на цариградския патриарх, както го наричаме ние. А е, някак си, абе, патриарха има малко по-надолу. И започват кореспонденцията да го наричат дръстърски патриарх, т.е. защо? Спорът е, че Дръстър има ранна църква, древно просияла поместна църква, там на място в Дръстър, защото има мъченици и така нататък. Преслав е нов град. Преслав няма апостолско установяване, няма стари християнски традиции, защото това просто е град на ново място. И оттам аргумента да не е в столицата, а да е в някой втори, трети, пети град в държавата. Тоест дръстърски патриарх или патриарх-архиепископ. Това също. Но това е въпроса на гледната точка на другите, които смятат себе си по-скоро като изграждат папска еклесиология. Или единен център, който да е над другите центрове. В съборността на православието има друго виждане. Значи автокефалията има динамичен характер. Ако върши работа, има смисъл от нея, тя се утвърждава. Ако просто я постигаш като някакъв медал, който да си сложиш след това в долапа вкъщи и да не правиш нищо, това е проблем. Днес ние разглеждаме автокефалиите по-скоро като постигнати в историята позиции, а не като динамика на създаване на отношения, и това е проблем на нашето поколение. Това не е проблем на историята и на автокефалията. Там колегата Никола пита за държавното устройство, което... Да, за различните модели. Сега, идеята на християнската държава изначално е да се изгради максимално близък образ тук в историята, тук и сега, до разбирането за Царството Божие. Нещо, което е неосъществимо до сега в християнската история, и то по принцип по богословско разбиране не може да се осъществи в историята, а може само в вечното Царство Божие, където всички сме се запътили. Но идеята да се експонира тук, да се презентира, да се представи в най-добра степен разбирането за Царството Божие е основна задача на всяка държава, която приема себе си за християнска. На едно място отец Александър Шмеман казваше, си спомням в една книга, той не обича много
така наречената византийска Византия в цялото измерение, но той казва за Юстиниан, това не би било възможно, но все пак няма нищо по-добро от това да опиташ да построиш Царството Божие тук на земята. Тоест, дори да не е възможно, най-хубавото нещо, което можеш да правиш, ако имаш възможност и потенциал да правиш, е да изобразяваш Царството Божие тук на земята. Това е богословският идеал за политическа система, ако говорим. Аз не приемам, не защото така съм решил, а моят любим богослов на 20 век, отец Георги Флоровски, твърди в едно от писмата си, че цезаропапизъм и папоцезаризъм са ново въведение. Това са нови термини, които са изработени късно и са плод на папската канцелария, по неговият израз, едно към едно, казвам. Те са дадени за да определят някакви, да създават едно противостоене и едва ли не, че на изток само задължително е цезаропапизъм и държавата трябва да мачка църквата, разбирате. Това е аргумент на папството, за да покаже, че ние сме схизматици, казано директно, т.е. защото ние приемаме главенството на императора или на царя. Това никога не се случва в нашата традиция, имайте предвид. Това е набеденост, че исторически има императори и царе, които искат да правят това, това е действителност. Иконоборците са перфектна епоха, в която те просто показаха, че искат да не да управляват, а да използват църквата за своите военни цели. И това ние го виждаме прекрасно, но ние не сме съгласни с иконоборския период. Ние не признаваме иконоборския период за автентичен християнски модел. Напротив, ние твърдим за това, че това е най-голямата криза и най-големият упадък. И до ден днешен, ако щете, това е най-тежката криза в първото хилядолетие. На упадък на този модел на съдействие най-ми харесва, неравнопоставеност, какво означава? Тя се променя. Ситуацията има динамична равнопоставеност между църквата и държавата, защото важен е плодът, а не кой колко е по-равен. Непрекъсто да изравняваме и да търсиме някакъв тип равенство. А търсим най-добрата възможност в определения момент да има добри плодове, християнски плодове. Утвърждаване на християнският идеал, за който говорих. Тоест, това е малко по-различно от това ние непрекъсто да имаме някакъв измервател на кой е първи, кой е втори. Това, по-моему, не е особено градивно и някакви конституционалисти или не знам какви да следят непрекъснато дали всичките са се закотвили. Ако това е много ниско, за какво ни е? Ако е много високо, слава Богу, нали, ниво. Защото ние гоним високото ниво. Скока на Стефка Костадинова, нас не ни интересува нещо долу на 50 сантиметра. Ние имаме стар модел, който е много висок и който е дал огромни плодове и ние си говорим на този език сега с вас. Дали го осъзнаваме или не, каква отговорност имаме към това, съвсем друга тема е. И въпросът за свети цар Борис. За неговите контакти, как се изградил, за да може да вземе тези важни решения? Много е важно да кажем, когато говорим за такъв тип хора, че това е преди всичко харизма, благодат, избрани, свише хора, за които ние не можем да слагаме някакъв аршин на това дали е ходил на вероучение в първи клас или не е ходил точно. Защото измерваме свети цар Борис хора като свети Константин Велики, а не просто с някои средноразредни добри владетели в световната история. Това са хора, които по пътя на свети апостол Павел имат друг тип възприемане на дара и на отговорността при възприемането на този дар. Това е друг аршин. Не искам просто да ви говоря така метафизични неща, но аз не схващам свети цар Борис в порядъка на никой друг от българските владетели. Не мога да го съизмеря, защото го приемам, че това е въпрос на благодат и на отношение към благодатта. И това е много лично нещо. И това също не можем да го кажем и да го измерим.
Иначе за това тръгнах със Свети Боянен работа, за да ви разкажа с едно изречение да мислите, че има и преди това, а не е просто някаква диви езичници. И по време на иконоборството нашите територии се изпълват с прогонени отстъпници, разбирайте, иконопочитатели, от Цариград. И нашата територия е близката, прилежащата, в която те идват и намират убежище. Тоест православните са тука, а иконоборците за там. А ние мислим обикновено, че там е християнския модел, тук е езическия. Това е утвърдено от други историографии, които не са прохристиянски. Че не са християнски, ясно. Това е друга идея, да се покаже дълбокото езичество и малкият лачен такъв лак слой тъна християнство. Това дълги години се утвърждава българската историография и това според мен е изключително вредно, защото създава много ниско християнско самочувствие за нашите поколения. Тоест ние да се мислим винаги за компромисни християни. Ама ние винаги сме били такива. Тоест лесно ние да бъдем компромисни християни днес, защото нашите предци винаги са били едва ли не такива. И да си говорим за езически пластове. У Свети цар Борис и в изворите имаме насоки, защото той очевидно е много интересна личност за своето време. И затова много хора са писали и споменават Свети цар Борис, защото той е интересен случай, специален случай. Затова аз го сравнявам със свети апостол Павел и със свети Константин Велики. С особен тип обръщане. Особен случай. А не просто колко е бил катехизиран в домашна среда или колко е бил утвърждаван в езичеството. Не бих казал нито едното, нито другото. Защото в рода на Крум и на Сетне, защото това е Крумовата династия, имаме динамика на отношенията. Имаме хора, които подкрепят, и не става просто дали подкрепят християнството или езичеството, а има хора, които подкрепят този модел и хора, които са против. И ако при Маламир и при Свети Боянен Равота християните не успяха, при Свети цар Борис е друго. При Пресиян, как си представяте, да имат мъченик в рода си и те са принасяли някакви езически жертви, някакви жертвоприношения. Аз не мога да го възприем на фона на всичкото това, което знаем и което мислим. Не добрата антихристиянската историография утвърждава други разбирания за това нещо, но там се търси друг модел. Търси се идеята за подчинението. И идеята за това, че особено в левите програми, които засягат историографията, се говори за властникът като утвърждаван от църквата, като диктатура през християнството и през църквата, която мачка бедният народ от работници и селяни. Да кажа директно. Това изграждане на поколения наред на мисленето ни създава проблеми. Същото е, аз много обичам да говоря на тази тема, тя е много голяма тема, същото е за титлата. Защото старо заяждане е, че той е княз. Не, той е думата архонт на гръцки и то е употребено от посланието на свети Фоти. Думата архонт ние свързваме с други неща, нали? Но архонт е този, който е местният първенец. Архонт е първенец буквално. Идеята за княз е понижение, защото това е църквата нарича този владетел цар. И той може да не е признат, защото Петър е признат, ама тук не става просто за признание, а за това какъв си ти в действителност. Защото той изгражда този модел, царския. Това е царския път, той е от свети цар Борис. Значи най-великият си владетел, аз ще го наричам княз, за да угода на някой, който с охота нарича краля принц, за да понижи неговото достоинство по Паскал. Нали? И за да му угаждам аз на някаква, защото той е превел, така е. На руски, когато е превеждан това послание, още е преведено като кнез, като княз. Много отдавна, още в средновековието, архонт е
после е влязло в, и при българските преводи. Когато честват 1000 години от кончината на свети цар Борис, 1907 година, има един сборник, който е, може да се намери по библиотеките. Може да видите, там още има дебат за това дали да е княз, както сочи посланието на свети Фоти от Архонт гръцкото, или да е цар. Не мога да приема, че създателят на царския път в българската история, свети цар Борис, аз мога да наричам княз наистина от дете. Това е при мене дълбоко убеждение и не става просто тук да спорим с това как ще преведем думата Архонт на български. Исках да кажа нещо повече. Той е пръв сред миряните и последен сред духовниците. Да. Много е интересно и това може да се проследи само в реда, типика на Мегалия Еклисия, на Света София, на Цариградската катедрала. Защото там императорът, самодържецът, автократорът, стои на определено място и когато започва да се причестяват свещениците, единствен от миряните минава през царските двери и се подрежда след дяконите. Но той е след дяконите. Причестява се вътре и след това излиза заедно с дяконите и е гарант за, как да кажа, той е между последен сред духовниците и първи сред миряните. Това е много интересно, защото по този начин той получава особен тип освещение. На всяка литургия му се припознава неговото особено място на първи сред миряните. И той, ако не е там, както са иконоборците, ги няма, са някъде. И ако няма сериозна причина да не си там, тогава се разрушава изобщо целият модел. Защото той се утвърждава само през съборното утвърждаване на всяка следваща света литургия. Народът утвърждава властта на самодържеца, на автократора, а не е просто... Това е особен тип монархически система. Това не е просто един път завинаги и край, като френска монархия. Това е и едва ли не и народените наследници и те са благословени. Тук говорим за друг модел, за непрекъснато препотвърждаване на това първенство сред миряните. Ти не можеш да го получиш един път завинаги. Това е като препотвърждаването на светото кръщение с Евхаристията за всеки един от нас. Това е същата работа. Например, имаме много интересен случай, той е уникален в историята на император Теодосий Велики, втората половина на 4 век в Византия, когато има бунт в Солун, който е кърво потушен, няколко хиляди души са избити по заповед на императора, не си спомням повода за цялото това брожение. И тогава кой беше епископа, който гони императора? Това е свети Амвросий Медиолански. Точно така. Свети Амвросий Медиолански, виждайки императора, който влиза в храма, за да се причасти, го гони. Казва, ти си убиец. Аз няма да ти дам свето причастие. Това е удивителен пример за виталността на църквата на християнството. Какво прави императора? Знаете ли тогава? Почва да се кае и да... Пости 40 дни, кае се, изповядва се и се причастява след това. И същият император по-късно на един епископ в Цариград удря публично шамар. Тоест, това ни показва, това е Теодосий Велики, той е император, владетел от друг порядък, както казваме. Нали. Но въпросът е, че много зависи от епископа отношението на властника. В единия случай, един старец, в служащ литургия, застава на соле и казва марш от църквата. Буквално. И он я навежда глава и излиза. В другия случай той просто удря шамар на висши иерарх на църквата. Значи, това е много поучителен е този пример, който дава Николай тук за Теодосий Велики и за свети Амвросий Медион. Той е от букварчето буквално за отношенията между император и иерарх, висши иерарх. И точно потвърждава вашите думи, че ставайки владетел, ако ти не живееш по правилен начин и не даваш добрия пример, което е една от основните ти функции, тогава и църквата може да снеме доверието си от тебе, и църквата може да снеме благословението си от теб.
Ама то не става с официалности. Да, да, да. Става естествено. В живия живот. Тебе просто те няма там. Да. Значи всичко се динамична е ситуацията. И ти непрекъснато си препотвърждаваш своето първенство, което не е първенство за слава, а първенство на отговорност. И ти трябва да си там. Да, да. Ти трябва да утвърждаваш християнските ценности, бидейки пръв. А не да се чуди си аз да се причастя или да не се ни причастя. Дали съм много грешен или съм много праведен, за да отида. Дали съм достоен и недостоен си човече, но трябва да си там. Иначе не. Си недостоен и затова говорим тук някакви с някакви... Трудно му е на всеки. И това е въпрос на вяра и на вътрешна борба с страстите. И един успява повече, един успява по-малко. Това не е по-малко. Не е въпрос на рецепта. Да можеш да кажеш този така. Има една историческа ситуация, при която може би не особено в началото обещаващ да бъде благочестив владетел, постъпва невероятно. И за векове напред се помни. Друга ситуация, в която не веди нас в изкушение, казваме всеки ден. Не знаеш в какво изкушение ти ще попаднеш. Може да си отличника на магнаурската школа и да си завършил богословският факултет специално на тази школа с пълно отличие и да не се получи. Тоест няма гаранция, няма рецепта от това колко си подготвен. За такова нещо никой не е подготвен, мисля аз. Да. Да бъде първи сред, да води, да е от... Той трябва да моли Бога непрекъснато, да му прощава неговата нищожност, негодност и да го моли да му дава благодатни сили, защото позицията, на която се намира, не е лесна. Това не е властническата позиция, в която ти просто махаш. Той е да бъде убит, той е да бъде помилуван. Ти си в друга ситуация, в която това богочовешко единство, това действие на Царството Божие в историята или през църквата, ти трябва да го напътваш, да му даваш добрите възможности. Нали? Това беше какво прави, какво дава държавата всъщност, как прави пътеките на църквата, за да може да осъществява апостолската си мисия да прави света подчинен на евангелската заповед за любовта. И то това е цялата голяма работа да се случи. Но това не става на книга, а това става с много начини. И в историята имаме една ситуация, имаме друга ситуация. И няма рецепта. Просто бих казал, че затова е много красиво да се изучава история. Защото гледаш различни ситуации и в мига, в който започнеш да мислиш повече, не просто да четеш само и да познаваш всичките избори, а ти трябва да анализираш и да мислиш през динамиката на вярата и през богословския поглед и да видиш колко е уникално. Тоест, всеки е богоизбран по един или друг начин. Въпросът е кой как се умява да осъществи своята богопосоченост, богоизбраност. Всеки един от нас е така. Ние без Божията благослови, без Божията милост нямаше да ни има след при толкова огромни възможности. А ни има точно нас, т.е. ние сме избрани вече. С това, че ни има, сме избрани. И тая особена ценност на всеки един човек е много важно да се схване, за да може човек богословски да гледа на историята. Защото иначе ги гледа като щампи, като някакви на кълъп по кълъп правени. Щом е император, той трябва да еди как си. Щом е патриарх, трябва да изглежда като свети патриарх Евтимий. И как да изглеждаш като свети патриарх Евтимий? Това е трудно дело. А искам да добавя само, че в образа на императора, на царя, на държавността, пример да си припомним тази традиция, която възникна в Константинопол за измиването на нозете на 12 бедняка от императора. Това е традиция, която в днешно време чуваме да се практикува в Рим от римския папа, но реално в Източната Римска империя в Константинопол това го е правил
не съм сигурен за патриарха, дали и той не го е правил, но го е правил на първо място византийския император, като спомен за умиването на нозете на 12-те апостоли на тайната вечеря от Христос, където е показана тази случка. И държавният ръководител, императора, го е правил всичко това пред целия град, пред абсолютно всички, и това е била една устойчива традиция, която, нали, казах, че в момента останала на Запад. Но това е също много показателно. Тоест, той отново влиза в ролята на владетел, но и, например, за християнско поведение. И тук каква е символиката? Символиката е този, който има цялата власт, който буквално притежава държавата и поданиците, взима им данък, се смирява до такава степен, че да измие на най-бедните жители на града, които нямат дом, да им измие нозета. Нали? Това са едни характерни примери. Но това е форма, за да се покаже смирение. Да. Много по-важно е съдържанието. И понеже професор Павлов ме предупреди, че е малко ограничено времето, няма да стигнем до 8:30, трябва да направя обобщение. Да, да видим Пламен задава, нали задаваш? Задава въпрос, но не можах да го видя този въпрос. Не ми излезе, но ако имате време, ще го има погледна. Има само да ви кажа, замислих се докато говореше, той когато говори друг, ние повече мислим, нали знаете? Да. Той който говори, той така малко по-върви напред с говоренето. За Андрей Грабар има едно хубаво съчинение, императорът в византийското изкуство. Той е много интересен с оглед на това, за което ви говорите. Мен това да ви кажа ме интересува по-скоро косвено, отколкото централно. Но там има в това съчинение, което може да се намери в интернет. И на френски, и на руски. Там той, като едно късо обобщение в две думи, да каже, че колкото по-малък изглежда императорът на иконите и на стенописите и на мозайките, толкова разбираме, че е по-късен периодът. Значи, в началото усещането има не защото аз съм императора, а защото ти трябва да бъдеш в лицето на императорът като първи мирянин, това, което говорихме, първи от народа Божий. Мирянин не е хубавата дума, но е от Лаоса, от народа Божий първи. Той трябва да има и това самочувствие, че той е богообразен. А не просто да гони, да показва непрекъсто смирение. Формата за показване на смирение по-скоро означава гузност. И нея виждаме при Лъв VI философ, който неправилно превеждаме мъдри на български. Защото той е направил не особено мъдри неща. Иначе е бил много умен, издавал закони и така нататък. Но това е този, с който престъпи. И понеже император направи четвърти брак. И понеже патриарха не желаеше да го благослови брака, той свали патриарха, поставиха едно дете за патриарх буквално, един младеж, който благослови патриарха. Това е Лъв философ. Той има една композиция в Света София, като влезете, сега поне е безплатно. Не знам колко често ходите. Там аз доста често ходя. Казвам, че отпред, като влезете във вътрешния нартекс, т.е. вътрешния притвор, има два притвора в църквата, горе има една композиция на припадаш в нозете на Христос, император. Това е Лъв VI. Значи, колкото повече се смалява фигурата на композицията с Христос или Света Богородица, имайте предвид, че се изхъбява според Грабар, той е модел, за който говорим. Значи, самочувствието не идва от това, че имаш лични качества да бъдеш първи, а от това, че църквата ти дава благодатните сили и ти малък си, но трябва да се покажеш по-голям. А не голям си, а да се покажеш малък. Затова казвам, че е форма на смирение. Важно е съдържанието. Да. Защото всичкото в християнството най-важно е съдържанието. А не просто да покажеш някакви знаци. Един път в годината. Някакъв знак на напротив. А това, което прави Константин, да речем, и Теодосий Велики, говоря за великите императори, Свети Константин, Юстиниан, това трябва да ни бъдат по-скоро насочващите модели.
и случая Свети цар Борис. Да. Сега ще прочета и въпроса на Пламен. Той отваря цяла нова беседа, но няма да се получи. Той ще я проведе. Да. Иначе му е интересен въпросът и е в неговия дух. А исках само да направя един коментар, че по темата с българската църковна история професор Павлов спомена един легендарен академик Иван Снегаров. Исках само да ви кажа няколко думи, ако не знаете тази личност, че това е човек българин от Охрид, македонски българин, който е бил бедно момче и на стипендия на екзарх Йосиф, учи в Софийска семинария и се превръща в един от най-големите или най-големия... В Цариградската. Да. И се превръща в един от най-големите или може би най-големи български църковен историк. Той е българин от Македония, завършва живота си тук в София и той има огромни трудове по почти всички аспекти на българската църковна история, е много обичан от всички. Професор каза, че в неговия кабинет работи. Да. На Пламен въпрос е, благодарим за интересната беседа, въпросът ми е, какви възможности и начини вижда професор Павлов за съвременно управление на съдействието между църква и държава според българския християнски модел? Да, наистина, това е огромна тема, която е много по-интересна, защото е перспективна. Тоест не говорим само за неща, които са случили в историята, но ние правим това за поучение на всички ни. Да видим как нашите предци толкова векове назад във времето и след това се опитват да утвърждават това осъществяване на идеята за Царство Божие в историята, защото то не може да се случи само от едното или само от другото. Колкото и големи и велики да са. То се случва само в съборното разбиране. А съборното разбиране не е само аз и ти и нас и свещеник, а то е и във времето. Тоест, то е в историята. То е и хоризонтално, тук и сега, нашата енория, примерно, но то е и във времето, как се осъществява това нещо. Ние имаме огромен исторически опит. И всички други около нас бихме могли, виждате ли парадокса, имаме такъв исторически опит, а сами не може да се измъкнем от ситуацията и от блатото. А аз очаквам, че всички би трябвало да познаят тая наша история и да се опитват, защото примерно сръбската средновековна държава се изгражда изключително по модела на Светоборисовата държава и това мога да споря с хора с часове за това нещо, да давам аргументи защо това е се случило така. Че най-добрата част от сръбската средновековна история при управлението на Неманичи, нали, е изцяло изградена по модела на Светоборисовата синергия между църквата и държавата. Тоест, добрия владетел не утвърждава само царското, а утвърждава църковното, защото знае, че това е другата половина, която ти трябва да издигаш в равновесие, за да може да се случи нещо много добро и занапред. И да се раждат такива деца, като св. Йоан Рилски. Това мисля, че е ключово важно. Нали? Да се раждат светци. И то от такъв калибър. За това говорим. А то не е само цел, това е модел, за да могат другите да ги получаваме, да им махаме. Така с пръст, колко сме добри били в историята. А то е за да има плод, да има духовен плод. И да се трасира пътя към Царството Божие. Защото тук ние историята, животът е във времето. А ние сме призвани за вечност. И ние се борим за Царството Божие. А не просто да утвърждаваме себе си или нашето надмощие на други тук просто в историята. Когато положим нещата в християнството, трябва да се променят много други отношения. И тогава наистина става трудно и ние се усещаме колко сме негодни, за да се наричаме християни в тук и сега. Защото ни е много трудно да постъпваме като християни. Много ни е лесно да говорим, особено да изнасяме беседи, нали, продължителни, но да го направим в живота си, това е най-трудното. Това трябва ние да намерим основанията от времето на нашите предци, на най-добрите образци, които имаме и да изграждаме нещо у нас си, за да може да се случи и всичко да гледаме в динамична ситуация. Какво може да стане, а не просто да устояваме някакви само в спорове, някакви позиции или да ги търсим като превъзходство на други. Не, то това е огромна отговорност. Горко му на императора и на българския цар, защото той трябва непрекъснато да е на висотата на положението. И той, който е осъзнавал това,
дава добри плодове в историята. Който не го осъзнава и просто се е радвал на това, че стои на по-високия стол или на по-високото стъпало, просто историята се интересува от него като карикатура, не като модел, не като подражание. И тук вече въпросът е добрият изследовател на историята да може да преценява, да анализира, за да може да показва доброто.